Fuck Prime Clip. Emilio Choi देख रहा है. Emo. वो Choi की देख रहा है चे. Sнимам. Мальчика нага. Буди. Пешката. Цата кошташ изгори. Къде си? Цата кошташ изгори. Пешката. Какво правите, бе? Нищо няма бутна. Абе, нормални ли си, бе? Бил ма бутна. Аз нищо не правя. Бах си от тарахта, няма си на идея. Емо